майко! Куку, татко! Не сте ме загубили завинаги. Гичка, куката е тука. Горе съм, на дървото съм, куку, майко! Куку, татко, тука съм! Ей ти, слизай долу, той дърво ще усечем. Как ще усечете той дърво и моето? Не твоето, той дърво и на държавата, за той ще усечем. Той дърво и моето. И аз одя на него се крия. Тъй ли? Значи ти си направила нещо, щом трябва да се криеш. Не съм направила. Той го разправя на майка си и на баща си. И аз съм отила радет, нямат майка и баща. Тъй ли? Ти като казваш, че нямаш майка и баща, значи ти плюеш държавата. Тъй ли? Не плюя държавата. Аз той не знам кой. Ние в нашето село нямаме държава. Ние имаме черква, училище, оремак, смесен магазин, има и гъби напролет в гората. Ама държава нямаме.